кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Инициативата «Менеджер за един ден» се провежда всяка година, като темите са различни. Тази година участниците имаха възможността да заемат мястото на най-високо поставеното лице в една община, а именно кметът. Община Сандански всяка година подкрепя желанието на учениците да надникнат в работата на институциите и да бъдат менеджери, макар и за един ден. Тази година учениците от профилирана гимназия Яне Сандански и земеделската професионална гимназия Климент Тимирязев се включиха в инициативата и така имаха възможността да опознаят работата на общинска администрация и по-специално в детайли да научат, видят и дори да опитат част от работата на кмета на общината. От своя страна, кметът на община Сандански Атанас Стоянов приветства учениците от 11-ти клас и им даде много ценни съвети и насоки за това как да следват мечтите в живота и да бъдат един ден това, за което силно мечтаят. Общо 7 бяха учениците от двете гимназии, които при посещението си в сградата на община Сандански успяха да разгледат работата на различните структури, както и да чуят от първо лице с какво е свързана работата на един кмет. Ето и какво казаха учениците от двете гимназии пред нас. Какви са впечатленията ви от посещението в община Сандански в инициативата «Менеджер за един ден»? Много добри, останахме много впечатлени от всички раздели, които ни показахме и сме много доволни. Какво ви хареса най-много? Ами, работата на кмета. Работата на кмета. Виждаш ли се като кмет един ден? Не се надявам. Емил, на теб какво ти направи така най-дълбоко впечатление от това, че днес имаше възможността да седнеш на стола на кмета? Еми, всички бяхме много добре. Благодарение на секретаря, той ни разведе по цялата община. Видяхме всички стаи, администрация, счетоводство и така. И стол на кмета, разбира се, въртяще. И... Запознахте се обстойно и с работата му. Какво ви направи впечатление в нея? Еми, ако дойде ден, ще разбера, ама сега не съм толкова навлезал в нещата. Имаш ли амбицията един ден наистина да седнеш на този стол като кмет? Може да, вероятно. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов мотивира учениците с думите си, че всичко в живота им зависи изцяло от тях и че за да бъдат успешни им трябват постоянство и много усилия. Менеджер за един ден е една от успешните образователно значими инициативи, благодарение на която всяка година ученици имат възможността да видят отблизо реалната атмосфера на работа в избрана компания или институция. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.